И така, приятели, вече съм в офиса след почти 2 седмици отсъствие. Това са обещаните от мен артикули от Япония, които всеки един може да опита. Вчера ги показвахме. Всяко сладко по-отделно, каква оценка му даваме. И днес всеки, който дойде да си пълни вода или за консумативи, може да ги тества напълно безплатно, да си вземе. И за децата имаме, това е като зрънчо, всичко останало е сладки. Малко или повече сладко, соледки, някои от нещата са с матча. Това е така наречения сок от чиковаса. И съответно това е малко така цитрусово, от семейството на лимона, лайма, подобен вкус е, богато на антиоксиданти. Това е японската ракия, саке, така че съвсем малко всеки може да опита, макар че през деня надали е толкова подходящо, просто за вкуса. Така че тази седмица заповядайте, докато има, ще може да се възползвате.